Добро утро, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Честит празник! В днешната четвърта неделя на Великия пост нашата православна църква отбелязва паметта на св. Йоан Лествичник и се отслужва св. Василиева божествена литургия. Ще проследим заедно от столичния катедрален храм Света неделя, празничното богослужение. Чуваме началото на Божествената света литургия, молитвите, които свещенослужителите под предстоятелството на отец Николай Георгиев произнасят при подготовка. Благословено е царството на Отец и Син и Дух Свети сега и винаги и во веки веков. Чухме началния възглас на Светата Божествена литургия. Следва Великата ектения. Спасението на душите ни, на Господа да се помолим. Господи, Великата ектения изпълнява най-старшия от дяконите, отец Йоан Периклиев. За благосъстоянието на светите Божии църкви и единението на всички, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За Светейшия наш отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх български, за честното свещенство, за дяконството в Христа, за целия църковен клир и всички люди на Господа да се помолим. В Великата ектения чуваме църквата отправя молитва за всички вярващи, за свещенството и народа. Наше воинство на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Се помогне и да се покори под нозете им всеки враг и противник на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този град, за всеки град, страна и за тия, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За благорастворение на въздуха, за изобилие на земните плодове, и за мирни времена на Господа да се помолим. За тия,
които плават, пътуват, боледуват, страдат, за пленените и за тяхното спасение на Господа да се помоли. Господи, помили! За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда на Господа да се помоли. Господи, помили! Чуваме молитва за избавление от всички злини. Спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй! Като поменем за всички свети, Пресвятата, Пречиста, Преблагословен, Славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да поставим. Господи! Защото на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух подобава всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги и во веки веков. Следва малката ектения. На всяко месте владичестве Бо, благослови душе моя Господа. Пак и пак смир на Господа да се помоли. Господи, вторият по-младши дякон Йоан Кръстителски изпълнява следващата ектения. Като поменем със всички свети, Пресвятата, Пречиста, Преблагословена, Славна наша Владичица Богородица и Присно Дева Мария, нека сами себе си едни други, и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи! Защото Твоя е властта и Твоя е царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, во веки веков. Чухме възгласа и от вторият свещеник, отец Петър Славов в Светия Олтар, който се служи с отец Николай Георгиев. Следва химна Единородни и Сине и Слове Божи, Безсмертен си. Пак и пак с мир на Господа да се помоли. Този химн е изповедание на вярата в Боговъплъщението и спасението. Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй! Като поменем заедно с всички свети, Пресвятата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един друг и целият наш живот на Христа Бога да даде. Следващата ектения изпълнява дякон Евтимий. Защото си благ и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги и во веки веков. Oh.
следва извършването на малкия вход по време на първата част от Светата Божествена литургия, учителната част или литургия на Словото, се извършва този малък вход с на престолното Свето Евангелие, който изобразява по символичен начин Боговъплъщението, идването на Сина Божий на земята и излизането на Спасителя на Неговото обществено служение, след което в тази част от последованието на Святата Литургия следват апостолското и евангелското четиво за днешния празничен ден. Църквата е отредила апостолско четиво от Евангелието от посланието на апостол Павел до евреите, където се разкрива истината за Исус Христос като първосвещеник по чина на Мелхиседек, неговото изкупително и първосвещеническо служение. Чухме това песнопение. Дойдете да се поклоним пред Христа, нашия Бог. Спаси ни, Сине Божи, Ти, който възкръсна от мъртвите, спаси нас, които Ти пеем Алилуя. Това песнопение също се нарича и антифон, антифонно песнопение, което се изпълнява по време на Светата Божествена литургия. Сега чуваме Възкресния тропар. Чухме празничния тропар за свети Йоан Лествичник, този голям аскет, подвижник на Православната църква, който се чества в днешната четвърта неделя от Великия пост.
Сега чуваме в изпълнение на църковния хор и тропара за Света неделя, за патронния светец на столичния катедрален храм. Виждаме и в храма иконата на Света неделя, на царския ред на иконостаса. Чухме в изпълнение на църковния хор и тропара за Свети крал Стефан Милутин. Чухме и този тържествен химн в прослава на Света Богородица, Возбранно и Воеводе, с който църквата прославя Света Богородица като поборница и закрилница на християните. Защото си свят Боже наш, и на Тебе Отца и Сина и Светия Дух въздаваме слава сега и винаги. Следва Три святое, песнопението Свети Божи, Свети крепки, Свети безсмъртни, помилуй нас, което се изпълнява трикратно. Ще чуем изпълнение както от църковния хор, така и от свещенослужителите в Светия алтар, според богослужебния ред на катедралното столично богослужение. Този начин на изпълнение на песнопенията, наречен Азматикия Колотия, песенно последование, е бил въведен в столичната катедрала Света София в Константинопол. Боже, святи, крепи,
Домини Христе, во веки веков. Това песнопение изобразява ангелските хорове в небесното Божие царство, в тържествуващата църква на небесата. Песнопенията по време на Светата Божествена литургия изобразяват небесните ангелски хорове, които постоянно славословят Бога на небесата. И тъй като според Православната църква Светата Божествена литургия се извършва едновременно на земята в Божия храм, но и в небесното царство, като обединява земната и небесната църква, и затова и богослужебния ред включва тези тържествени, красиви песнопения, които издигат умовете в молитва към Бога. Сега ще чуем апостолското послание от послание до евреите, 6 глава от 13 до 20 стих. Посланието на св. Апостол Павел до евреите. Братя, Христос, като дойде първосвещеник на бъдещите блага, с по-голяма и по-съвършена скиния, неръкотворна, си реч не от обикновена направа, нито с козя и телешка кръв, но със своята кръв влезе веднъж завинаги в светилището и придоби вечно изкупление, защото ако кръвта от юнци и козли и пепелта от телица чрез поръсване осветява осквернените, за да се очистя плътта, колко повече кръвта на Христа, който чрез Духа Святаго принесе себе си непорочен Богу, ще очисти съвестта ни от мъртви дела, за да сложим на живия и истинския Бог. Чухме апостолското четиво, посланието до евреите. Следва Евангелието от евангелист Марк. Тото Евангелие. Мир всем. И духови Твоему.
ще чуем четивото от Евангелист Марк. От Светото Евангелие според Марк. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме. В онова време някой си човек дойде при Исуса и като му се кланяше, рече: Учителю, доведох при Тебе сина си, хванат от ням дух. Дето и да го прихване, тръжка го, и той се запеня, изкърца с зъби и се вцепенява. Говорих на учениците Ти да го изгонят, ала не можаха. И Исус му отговори и рече: О, роде неверен, до кога ще бъда с вас? До кога ще ви търпя? Доведете го при мене. И доведоха го при него. Щом бесният го видя, духът го стресе. Той падна на земята и се валяше запенен. И попита и Исус баща му: Колко време има от как му става това? Той отговори: От детинство. И много пъти духът го е хвърлял и в огън, и в вода, за да го погуби. Но ако можеш нещо, смили се над нас и ни помогни. И Исус му рече: Ако можеш да повярваш, всичко е възможно за вярващия. И веднага бащата на момчето викна и със сълзи казваше: Вярвам, Господи! Помогни на неверието ми. А Исус, като видя, че се стича народ, запрети на нечистия дух и му рече: Дух неми и глухи, аз ти заповядвам, излез от него и не влизай вече в него. И духът, като изкрещя и го стресе силно, излезе. А момчето стана като мъртво. Та мнозина казваха, че то е умряло. Но и Исус, като го хвана за ръка, изправи го и то стана. И като влезе и Исус в една къща, учениците му го попитаха насаме: Защо не можахме ние да го изгоним? Отговори им: Той род с нищо не може да излезе, освен с молитва и пост. Като излязоха оттам, минуваха през Галилея и той не искаше никой да узнае, защото учеше учениците си и им казваше, че Син Човечески ще бъде предаден в човешки ръце и ще го убият и на третия ден след убиването ще възкръсне. Чухме евангелския разказ от Евангелието според Марк, 9 глава, от 17 до 31 стих. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Възлюбени в Господа, брати и сестри, непостижима е мъдростта, която иде от Бога в църквата и ни е дадена на нас човеците за спасение. Или да кажем трудно постижима. Един от примерите е днешното Свето Евангелие. С толкова много голямо богатство на съдържание и на поводи за размишление и молитвено взиране в тайните на сътворението, рядко се среща. Но така или иначе, тази неделя църквата е посветила на свети Йоан Лествичник, който ни учи как стъпка по стъпка да се въздигаме към съвършенството. И тъй като богатството на днешните теми е голямо, аз ще извадя една от тях, за да ви я предложа за молитвен размисъл. И това е темата за властта, която имаха учениците, за възможността, която имаха учениците на Христос да изгонят беса от детето и за това, което се случи.
Ето, бащата казва: отидох при учениците ти, те не можаха да изгонят беса, демона. Христос в своя свещен гняв казва: о, роде неверен, до кога ще бъда с вас? Този род излиза само с пост и молитва. На друго място учениците се хвалят, идвайки при Христос, и казват: Господи, в Твое име и бесовете ни се покоряват. А сега не могат. Не могат да изгонят този демон от момчето и се оказва, че не винаги и не всички демони се покоряват на учениците. За разлика от самия Христос, който за пореден път доказва, че е господар на всичко. Но къде е тук размишлението в моето сърце? Това, че учениците трябваше да изгонят демона, не означаваше, че можеха. И всъщност това е дълбоки философски и богословски размисъл. Това, че трябва, не означава, че можем. Много често ние в църквата си казваме един на друг: трябва да правим това, трябва да правим това, трябва да правим онова. Общо взето това трябва не е насочено към другите. Но това, че трябва, не означава, че можем. Че можем първо ние да го изпълним и второ, че можем да го възложим на другите и да им помогнем те да го изпълнят или да ги принудим. Това, че трябва, не означава, че можем. И от тук следва логичното заключение, че това, че можем, не означава, че трябва. Много често говорим за това, че Божиите заповеди са създадени, за да защитават по-слабите от по-силните. Например, не убивай. Когато Господ е казал на някого: не убивай, той имал предвид дори и това. Това, че можеш, не означава, че трябва. По същия начин и ние редно да се замислиме за тази власт в различни неща, която Бог временно е дал в нашите ръце. Това, че много неща можем да направим, дали трябва да ги правим. Както и обратното, това, че трябва да направим някои неща, дали можем да ги направим. И тъй като нашата човешка мъдрост е слаба и очевидно вярата ни е слаба, нека да усилваме молитвата си. В това съзерцание молитвено, което трябва да ни съпътства през всички дни на Великия пост, особено усилено, да търсим в това молитвено съзерцание онзи божествен размисъл, който да ни дръпне от очите пелената на непознаването на някой от тайните на битието. И тъй като съм извадил само тази малка частичка от символиката на днешния празник, това, че трябва, не означава, че можем, и това, че можем, не означава, че трябва, да се замислим за онова, което се случва около нас. Виждаме мнозина облечени във власт, които вършат нещо, и се питаме: това, че могат, означава ли, че трябва да го правят? Така както Господ защитава слабите, дали тези, които имат власт и могат да правят нещо, трябва ли да го направят, за да страдат някои хора? И обратното, това, че трябва да бъде направено нещо, означава ли, че мога и че имам сили да го направя? И това, което започна да върша, дали ще го доведа до успешен край? Разбирам, като че ли повече въпроси оставям във вас, отколкото отговори. Но обични в Господа, брати и сестри, ние сме църквата Христова, която има самия Христос, вчера и днес и вовеки, а Той е премъдростта. Началото на премъдростта е страхът Божий, основата на премъдростта е страхът Божий. Нека да имаме този страх Божий, когато разсъждаваме молитвено върху тези тайни. Но преди всичко да празнуваме днешния възкресен ден, посветен на свети Йоан Лествичник, да си спомним неговото велико творение Лествицата, да се опитаме да я намерим и да започнем да четем тази душевно полезна книга. Малко от малко да прибавим някакво благодатно усилие към нашия молитвен подвиг през дните на поста, за да имаме своя особена душевна и духовна полза, пък и за някой друг, ако можем нещо добро да сторим. И тъй, проси и се моля, благословението Господне и милостта му да бъде над вас, домовете ви и чедата ви сега и довека. Чухме проповедта на отец Николай Георгиев върху днешното евангелско щиво и за празника на свети Йоан Лествичник. Следва сугубата Ектения. Господи помилуй.
Помилуй нас, Боже, по Твоята велика милост, молим Ти се, чуй и помилуй. Господи, помилуй, Господи, още се молим за благочестивия и православен български народ и за христолюбивото наше воинство, за тяхната мощ, победа, пребъдване, мир, здраве, спасение и най-вече нашия Господ да им помага и съдейства във всичко. Още се молим за Светейшия наш Отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх български, за нашите братя свещеници, свещеномонаси, свещенодиакони и монаси, и за цялото наше братство в Христа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за блажените и незабравими създатели на този свят храм, православните погребани благочинно тук и навсякъде и за всички по-рано починали наши отци и братя. Господи, помилуй. Се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение и освобождаване греховете на Божиите ръби, всички благочестиви и православни християни, които живеят и пребивават в тази енория и в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за дарителите и добротворците в този свят и всечестен храм, трудещите се, пеещите и присъстващите люди, очакващи от Тебе велики и богати милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Защото си милостив и човеколюбец Бог и на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, въздаваме слава сега и винаги, и во веки веков. Амин. Пак и пак с мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази ни Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй. Премъдрост. Та всякога, закриляни от Твоята сила, да въздаваме слава на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и вовеки веков. След суговата ектения и тези възгласи започва и втората част на Светата Божествена литургия. Тайно извършителната част, литургия на верните. Чуваме молитвата на свещенослужителя. Да се служи на Тебе велико и страшно и за самите небесни сили. Обаче поради Твоето неизразимо и неизмеримо човеколюбие, Ти действително и неизменно си станал човек и вяра и за нас. Ето Господар на всичко си да предал свещено действие, да дай спасителя да не спрати жертва. Защото Ти единствен Господи Боже, да не владееш небесни и земни. Ти си носен на Херувимски престол, Ти си Господа си Рефимови цар и край. Ти единствен си свят и сред свети и бъдеш Божи. Тебе ли че плат и добропослушлив моля, погледни към мене грешни и Господа Бога, и очисти душата и сърцето ми от лукава съвест. И мен, който със силата на Твоя свят, съм облечен за правилата на свещенството. Достой да застана пред тая света Твоя трапеза и да свещено действам с Тебе. Свещениците произнасят трикратно
молитвата с думите на песнопението Иже Херувими, като херовимите таинствено изобразяваме и пеем Трисветата песен на Животворящата Троица. Нека сега да отложим всяка житейска грижа. Това се казва в песнопението Иже Херувими, което църковният хор изпълнява на църковнославянски език. В този момент от Светата Божествена литургия също се изобразява единството на земната и небесната църква чрез отворените царски двери, чрез каденето, което изобразява издигащата се молитва на вярващите към небесния Божий престол, така както и небесните ангелски чинове постоянно славословят Бога. И вярващите събрани съборно в храма с думите на молитвата изобразяват това ангелско славословие и песнопение. Следва великия вход с изнасяне на подготвените за освещаване свети дарове. От проскомидийната ниша, където виждаме, че те са подготвени и покрити в дискуса и светата чаша, агнеца, хляба във вид на агнец по специален начин приготвен и виното, поставено в светата чаша, се пренасят и се оставят, принасят на Светия престол, за да бъдат възнесени и осветени чрез свещенодействието на таинството Света Евхаристия, което се извършва в тази втора тайноизвършителна част на Светата Божествена литургия. Починалите от века православни царе български да помене Господ Бог в своето царство,
сега и винаги и във веки веков, блаженно починалия наш освободител, император Александър Николаевич и всички войни паднали по бойните полета, за освобождение на Отечеството и вярата ни да поменем Господ Бог в своето царство, сега и винаги и във веки веков, блаженно починалите български екзерси, Антим Йосиф и Стефан, блаженно починалите патриарси български Кирил и Максим и всички от векове починали архиереи, иереи, дякони, монаси, благочестиви християни и сродници наши, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги във веки веков, предстоятеля на този честен храм, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги във веки веков. Братята и настоятелите на този свят храм, ктиторите, великите ктитори, трудещите се, пеещите, молещите се в него, вас и всички благочестиви православни християни, да помене Господ Бог в своето царство, сега и всякога и във веки веков. Чуваме молитвите при поставяне на светите дарове на Светия престол, които изобразяват поставянето на пречистото тяло на нашия Господ Исус Христос в гроба Господен и обвиването им с плащеницата от праведния Йосиф Ариматейски. Следва просителната ектения. В тази просителна ектения вече вярващите се молят за принесените дарове. За предложените драгоценни дарове на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй! Целият ден да бъде съвършен свят, мирен и безгрешен от Господа да просим. О, дай, Господи! Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да просим. О, дай, Господи! Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. О, дай, Господи! Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. О, дай, Господи! Да завършим останалото време от нашия живот в мир и покаяние от Господа да просим. О, дай, Господи! Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище да просим. О, дай, Господи! Като поменем със всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи!
очите на Твоя единороден Син, с когото си благословен, със Сетия и благия животворящ Твой Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин! Мир на всички! Да се възлюбим един други год, в единомислие да изповядаме. Отца и Сина и Свята, в момента виждаме целувката на мира, която дяконите извършват пред царските двери, а свещенослужителите в светия алтар, като те целуват взаимно ръцете и раменете си с думите: Христос е между нас, е и ще бъде Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разтнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, съборна и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Чухме символа на вярата. 12 точки или членове на Никел, цариградски символ на вярата. И който се произнася винаги преди началото на евхаристийния канон, като общо съборно изповядване на истините на вярата от православните християни. И сега започва светото възношение, на гръцки език анафора или евхаристиен канон, по време на който се извършва претворяването и освещаването на светите дарове. На Бога и Отца и причастието на Светия Дух да бъдат с всички вас. Да въздигнем сърцата си нагоре. Да благодарим на Господа. Тези думи, които чухме от свещеника, да въздигнем сърцата си нагоре и да благодарим на Господа, разкриват характера на Светата Евхаристия. Евхаристийното благодарствено богослужение и благодарствена жертва, както църквата е нарекла това таинство и тази най-съвършена молитва на вярващите, която според учението на църквата е благодарствената молитва
И цялата тази благодарствена служба е изпълнена с този дух на благодарение за спасението, извършено от нашия Господ Исус Христос. Възгласят победната песен и казват: Свят, свят, свят Господ! Свят, свят, свят Господ! Свят! По време на това песнопение свещеникът произнася евхаристийната молитва. В това последование на Василиевата света божествена литургия евхаристийната молитва е по-дълга, по-пространна и по това тя се различава от Светата Златоустова литургия. Църквата отредила в неделите на Великия пост да се отслужва литургичното последование, последованието на Светата Божествена литургия според този чин, това чинно последование, което ни е оставено от свети Василий Велики и се отслужва от Православната църква по време на Великия пост и на празника на Свети Василий Велики на 1 януари. Даде на своите святи ученици и апостоли, като каза: вземете и ящете, това е моето тяло, което за вас се преломява за опрощаване на греховете. Чуваме установителните слова, изречени от Спасителя на Тайната вечеря. Даде на своите святи ученици и апостоли, като каза: пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. Тези установителни слова, с които Спасителят е учредил таинството Евхаристия на Тайната вечеря, като е причастил за първи път своите апостоли, се произнасят винаги по време на освещаването на даровете. Сега с тези думи даровете се издигат към Бога и се изпълнява така наречената призователна молитва, епиклетична молитва, епиклезис, като молитва към Светия Дух, за да
бъдат осветени с силата и действието на Светия Дух, принесените и възнесените дарове. Свещеникът с издигнати към Небесния Божий престол ръце призовава слизането на Светия Дух върху даровете и върху всички вярващи, които заедно се молят в този момент, за да бъдат претворени те в истинско тяло Христово. Честна кръв на Господа и Бога и наш Спасител Иисус Христос, пролята за живота и спасението на света. Амин, амин, амин. С това кръстообразно благославяне на светите дарове, според учението и богослужението на Православната църква, се извършва освещаването и претворяването на принесените дарове в истински, действителни и реални тяло и кръв Христови, които вярващите приемат под вид на осветените хляб и вино. Особено с пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичице наша Богородица и присно Дева Мария. Със свети Йоан Пророк претече и кръстител. В следващите молитви, вече благодарствени молитви, църквата възнася своето благодарение към Бога за великата милост, за това, че всички са удостоени заедно с свещенослужителите да принесат това велико таинство, да участват в това най-важно свещено действие, извършването на таинството на Светата Евхаристия. Свещеникът се моли претворените свети дарове да бъдат за тези, които ще се причастят с тях, за бодрост на душата, за опрощаване на греховете, за приобщаването им със Светия Дух, за да наследят Царството Небесно, да имат дразновение към Бога и да им бъдат за спасение, а не за съд или за осъждане. И на народът, чрез църковния хор, изпълнява песнопението «Достойно ест» в чест на Света Богородица. След това се поменават в молитвите всички свещенослужители, начало с помили Господи всяко епископство на православните,
преосвещения митрополит в случая и български патриарх Неофит, който като софийски митрополит е свещено началник на църковния клир в Софийска митрополия, както и се изпросва Божието благословение за всички вярващи, за Божия народ, за това да бъдат всички под духовното ръководство на своя пастир и началник, запазени в здраве дълголетие. Между първите помени Господи светейшия наш отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх български, когато си подарил на Твоите свети църкви в мир, невредим, почитан, здрав, дългоденствен, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. Стави се на сърце да славим и възпяваме пречестното и великолепно Твое име на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Следва благословение на Божия народ с осеняване със Светия Кръст. На великия наш Бог и Спасител Иисус Христос с всички вас. И со Богом Твоим. Като поменахме всички свети, Боже, пак Боже, и пак Боже, с мир на Господа да се подмоли. Следващата молитва вече за принесените и осветени драгоценни дарове. И осветени драгоценни дарове на Господа да се помолим. Заедно с дякона, вярващите се молят Бог да ги удостои с благодата на Святия Дух. И да ги приеме нашия човеколюбец Бог в светия над небесен и мислен свой жертвеник, като мирис на духовно благоухание, да ни изпрати божествената благодат и дара на Святия Дух на Господа да се помолим. За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен от Господа да просим. Подай, Господи! Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да просим. Подай, Господи! Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. Подай, Господи! Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. Подай, Господи! Да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние от Господа да просим. Подай, Господи! Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище да просим. Подай, Господи! Като изпросихме единството на вярата и общение със Светия Дух, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. И удостойни, владико,
дръзновение неусъдно да се осмеляваме да призоваваме Тебе, Небесният Бог Отец, и да казваме: Чуваме сега молитвата Отче наш, в изпълнение на църковния хор от името на целия Божий народ. Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, во веки веков. Чухме молитвата Отче наш в изпълнение от църковния хор и възгласа на свещеника. Преклонете главите си пред Господа. Чрез благодата и щедростите и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресветия и благи и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Да внимаваме. Светинята е за светите. След възгласа да внимаваме, светинята е за светите, се подготвя светото причастие, като осветеният агнец се разделя. Първо се причастяват свещенослужителите, след това се поставят частици от осветения агнец в светата чаша, заедно с осветеното вино, и се долива топла вода, наречена теплота. Видяхме този момент, което вече изобразява присъствието на благодата на Светия Дух в
осветените вече дарове. А по време на Великия пост, в тези неделни божествени свети литургии, се приготвя и причастие за литургиите на преждеосвещените дарове. Виждаме в момента как се потапя осветения агнец в осветеното вино и се поставят в специалните дарохранителници, за да разполага църквата с тези осветени дарове, които в преждеосвещените литургии по време на седмиците на Великия пост, а също така и за нуждите на някои болни, нуждаещи се хора, които не могат да дойдат в храма за участие в Светата Божествена литургия, но се нуждаят да бъдат приобщени с светите дарове, така наречените запасни дарове, или също известно като сухо причастие, което винаги се съхранява в дарохранителниците в храмовете. Видяхме как то се подготвя в тези великопостни дни, неделни, празнични дни, възкресни богослужения. Сега, според установения от църквата каноничен и литургичен порядък, се причастяват първо свещенослужителите по тяхното старшинство, по техния йерархичен ред. Свещенослужителят, който е предстоятелствал Светата Божествена литургия, в случая отец Николай Георгиев, първи ще приеме причастието според установения от църквата начин, като поема частица от осветения агнец върху своите длани, кръстообразно поставени в знак на благоговение и почет към Спасителя. Виждаме и тази сцена, причастяване на апостолите, която винаги се изобразява в православните храмове, в олтарната апсида. Исус Христос, който държи в дясната си ръка светата чаша, а в лявата осветения хляб, и причастява апостолите от двете страни. Групите на апостолите, които се причастяват. Тази литургична сцена е едно от иконографските изображения като разкриване на учението на Православната църква за Светата Божествена литургия. Ето виждаме и присъствието и на ангелите, които предшестват апостолите, което изразява и учението на църквата, че Божествената литургия се извършва в съслужение на земната и небесната църква, а великият архиерей, който всъщност извършва таинството, който принася и се принася за спасението на света, това е Исус Христос. Църковният хор в този момент изпълнява така наречените причастни песнопения, или в катедралната традиция също се нарича и специален концерт от подбрани църковни песнопения от големите християнски композитори, църковни композитори.
В тези песнопения се съдържа църковното учение за таинството на Светата Евхаристия, молитвеното и покайно настроение на вярващите, но също и благодарността, благодарственото славословие за Божията милост, с която Бог удостоява вярващите да се приобщат към тялото и кръвта Христови, да бъдат истински членове на тялото Христово, на църквата като едно сакраментално и еклезиално тяло Христово. В това богослужение и в това таинство се съдържа в най-висока степен както учението, така и духовния живот, таинствата и благодатния живот на църквата. След причастяване на предстоятеля, той също така преподава причастието и на другите свещенослужители, които съслужат с него в светия алтар. Това се извършва при спуснатата завеса на царските двери, което изобразява също така таинствения характер и това, че за телесните очи това таинство остава невидимо, но за духовните очи на вярата, за духовното зрение и съзерцание на вярващите, които изповядват заедно истините на православната вяра в началото на литургията на верните, това означава, че те могат да видят с духовните очи това таинство и да проумеят истината за това, че сам Господ Исус Христос като велик архиерей преподава на всички своето тяло и кръв Христово и приема всички на своята трапеза, на своята Господня трапеза като верни ученици и последователи, както се казва и в една от причастните молитви, в която вярващите молят Бог да ги удостои да бъдат верни ученици на Христа и да ги приеме на своята трапеза, защото те разбират тайната, разбират таинството с истинската си вяра и няма да предадат своя учител, така както Юда Искариотски, който беше избран и поканен като апостол да бъде на тази трапеза, но той предаде своя учител за 30 сребърника. Тези евангелски събития в следващите дни и седмици от Великия пост, особено в Страстната седмица, отново ще бъдат изведени на преден план в песнопенията, поученията на църквата, в евангелските четива. В една от молитвите на Свети Василий Велики се споменава за причастието, че вярващите молят Бог да бъдат запазени от човеколюбеца под неговия покров и да бъдат съхранени под благодатните духовни криле на Божията милост, да им дарува Бог чиста съвест за достойно причастяване с неговите свети дарове, за да бъде това причастие за прошка на греховете и за вечен живот. Сега ще чуем и призива към вярващите да пристъпят към причастие. Със страх Божий, с вяра и любов са призвани всички вярващи за достойно пристъпване към причастие в
тези великопостни дни и празнични, неделни, възкресни, божествени свети служби, богослужения. А виждаме как първо църквата дава, преподава причастието на най-малките деца, които са дошли в храма със своите родители. Според думите на Спасителя, че всеки, който иска да влезе в Божието царство, трябва да се смири като децата и така да приеме с чисто сърце, с тази чистота и невинност на детските сърца, вярата и надеждата за спасение и за Божията милост. И също думите на Спасителя: оставете децата да дойдат при мене и не им пречете, защото на такива е Божието царство. И така, според каноничната и богослужебна литургична традиция на църквата, винаги в това евхаристийно събрание на вярващите за богослужението и за участие в таинството на Светата Евхаристия, винаги първи се причастяват най-малките деца, след това и техните родители и всички, които са дошли заедно да съучастват и да бъдат съпричастници на Христовите тайни. С това завършва и нашето пряко излъчване на днешната неделна, възкресна, празнична, божествена света литургия от столичния храм Света Неделя. Честит празник на всички! Бъдете отново с предаването неделна литургия и останете с програмата на Българската национална телевизия. Честит празник! Yeah.